Здравейте хора, аз съм Идзиро и в този клип ще ви покажа как да си свалите скинове на CSGO. Така, за начало влизате в интернет и пишете в интернет CS скинове. Скинове не бях много точен в началото. Скинове за CS. За които само ще увеличат на вас, не като на CSGO, за жалост, но са безплатни. Влизате за скинове за Counter-Strike 1.6. Така, избирате си за който скин искате, няма значение. Значи, аз сега ще си взема на FAMAS, защото ония скин е прецакан, който съм си стегнал. Така, ще вземем този, например, този FAMAS, например. Така, цъкате надолу от скин, после цъкате добри и ще ви излезе тази папка. Ще ви излезе също и това, което натискате хикче. Не е важно дори да не ви излезне, защото може да го гледате това клипче след една година или след 2 години. Не е важно, може след 2 години даже да не излиза, не знам. Така, цъкате на famas.rar и то ще ви излезе май като го инсталирате, не знам. После цъкате на Models и тук ви излизат няколко неща. Songs, това са тук някакви неща, не знам какви са. Не знам. Значи тези неща тук ги нямам, после ще дам и друг пример. Models, в смисъл ако сте 100 FAMAS, който аз искам да инсталирам. Цъкате на Models. После го направите така, с първи бутон, не знам как да. С десен бутон задържате и цъкате така. После не цъкате хикс, а го затваряте това. Ей така, от това. И после цъкате на Counter-Strike. И отваряте цъкате с десен бутон на него и отваряте местоположение на файла. Ей това, над отвори. Под отвори това. И тук ви излиза папката, където се съхранява вашата CS. Отивате нагоре и тук ще ви излезнат неща, които са config, CS-Strike, GTRV, Lux, Platform, Release, Update и Valve, откъдето е създател и CSGO и CS. Така, после цъкате на CS-Strike, на подconfig, CS-Strike. И тук ви излизат тия неща, много са. Но от всичките неща цъкате Models. Ето това тук, Models. Ето я. Вижте внимателно и я запомнете. Models. Цъкате на нея. И после се връщате там, където сте. Чакайте, че разместих нещата. Идвате тук, намаляте му екрана и качвате тези неща тук отстрани. Не тук, а отстрани. И ще ви излезне едно цъкате заместване на файловете. Да. И вече сте готови. Имате вече скинове, уредени сте и така. Сега ще покажа и друг пример, защото може да не сте разбрали. Така. Сега да речем ще изтеглим на C4 Shield TMP Sniper Rifle.
Сега набързо, ще изтеглим нов на АВП, защото ония Warden God нещо не ми пасва на мен. Така. Ретлин. Това е скоп. Не знам. Аре това, парти грин, диско парти грин. АВП диско, цъкате пак download skin. Добре. Може да ви излезне и така. Цъкате на АВП диско и може да ви излезне 1, може да ви излезнат и 3. Това е каквото сте избрали скин. Дали е с по-голямо натоварване от много папки или само от една. Понякога е от 3, понякога от 4, понякога от 5, но понякога е от 1. По-често са от 1. Цъкате го, взимате го и така и го местите тук. Пак обяснявам. Тук. А не тук, защото ще се премести в някоя папка и няма да ви излезне това. А ако не ви излезне това, значи че скинът ви не се е запаметил. Цъкате замести в файла вместо значението. Тук ще ви се зареди и готово. Това беше от този клип. Надявам се да сте го харесали. Абонирайте се и ако искате още туториали, пишете в коментарите. И за какво искате да е туториал. И чао!